Колко призраци живеят в детските мечти и колко атракции са направени с човешки остатъци. Затова днес съм посветил видеото за легендите, призраците и страховитите тайни на Дисни, които ще ви смразят кръвта. И ако харесвате видеята, естествено абонирайте се, направете един лайк и като се абонирате, натиснете камбанката, за да ви съобщава кога съм пуснал ново видео, и напишете в коментарите какво да бъде следващото видео. Нека започваме. Номер 1. Мики Маус. Естествено, всички сме го гледали като сме били малки и може би ни е любим анимационен герой от Дисни. Но ако знаете въобще откъде произлиза Мики Маус, и ето откъде. Ето откъде. Да, може да не ми вярвате, но Дисни са мислили, че правят твърде сладки и тъпи неща, затова са решили малко да ни стреснат още през 1928 година. Да, те започват от 1920 и през тези 8 години са направили твърде анимационни филми, които не плашили децата и започвали да стават скучни, защото били малко на брой. Номер 2. Нека започне с легендите. Разсеяната легенда. Първа смърт. Да, в Дисниленд, в цирковете, през последните години се случват много смъртни случаи. Но първата започва в далечната 1973 година. Ако погледнете по-дълбоко в света на детските мечти, може да разберете и да откриете, че Дисни са смъртоубийци. И ще разберете сега. Работниците в Дисниленд по това време обикновено били от 20 годишна възраст до 29 годишна. В страховитата къща на Дисниленд, която още се нарича призрачната къща, обикаляли духове цяла нощ. Естествено, повечето хора не вярвали, че обикалят духове, затова един ден изследователи решили да проучат. Естествено, нивата на паранормално се покачвало от 10 на 40 всяка нощ или от 60 към 80. И от това проучване дошло 20 смъртни случая само за един месец. Да, и ето откъде. Всеки дух от тази къща си избрал по един човек. Естествено, следва го навсякъде, в леглото, на училище или където да е друго място. И смъртта лека по лека ги застигала. По това време Дисниленд започнал да губи пари, защото нямало кой да поддържа ето този дворец. И затова пак се приемили към от злите към принцесите отново. Естествено, пак придонесли пачките пари, както обикновено. Няма дете, което да не иска да гледа сладки принцеси в дворци и приключения. Затова Дисни се примирили с страшните неща и тогава затворили страшната къща, която пак бе отворила врати през 2005 за следващите смъртни случаи. Но те не се случили до сега. Номер 3. Призрак в влакчето. Дори Дисни да са опитали да спрат смъртните случаи, пак ги засегнала
този случай, в който са случвали повече смъртни случаи, отколкото който и да е очаквал. През 1981 служител на Дисни Ленд се разхождал на релсите. Естествено, екстремното влакче минавало и в същия момент внезапно бил починал. И ето поради тази картинка се разбира, че той бил блъснал и главата му се откъснала от тялото и отишла при седалките. Естествено, хората започнали да викат, но никой не им обърнал внимание, а човекът, който управлява влакчето, просто си стоял. И това бяха тайните за Дисни. Ако искате още видеа, пишете в коментарите и пак напомням, напишете ми какво да бъде следващото видео. Чао, хора!